Здравейте и добре дошли в шоурума на Casa Art в София. Днес с колегите искаме да ви разкажем малко повече за това как изработваме ние нашите маси. Защото знаем, че масата е нещо, което събира цялото семейство, дали за вкусна вечеря, дали за сладка приказка, дали за чаша вино, последният работен имейл или за забавление с децата, с настолни игри и пъзели. Затова заповядайте с мен, за да мога да ви разкажа и да ви дам повече информация за нашите маси. Първата маса, която искаме да ви представим, е винтидж масата Dulcinea. Интересното при нея е, че тя е разтегателна, съответно може да съберете повече приятели. Плота разкрива красотата на фладера на масивно дърво, преливащи се нюанси с нежни следи от четка. Разбира се, финиша е съобразен с останалото пространство, в което тази красива маса ще застане. И сега един шедьовър, с който искаме да ви запознаем, масата Vitalis, дава изключителна индивидуалност на пространството. Забележете, че нейните форми на плота са естествените форми на дървото, на масива, който ние сме използвали за направата й, като сме допълнили за акцент и вложки от калай. Масива сме положили върху геометричен силует в ярък контраст с меките овални форми на дървото за една балансирана композиция.